Здравейте, казвам се Богдан Кукудев, регионален представител на Тим Агро България за Югозападна България. В момента се намирам в землището на град Сливница, в рапично поле на фирма Пикьора. Ще ви покажа една рапица, която на база на трудната тежка година изглежда по невероятен начин и е посев, който определено крие добри възможности за потенциал през настоящата година. Тук на това поле е използвано Евросериал МППА Duo. Това е продукт, който е много подходящ за рапица за предсидбено торене. Бърз фосфор, защитен с налични микроелементи, сяра. При еднаква сидба, еднакъв момент на сидба на това поле и на съседни поля, където се използваха конкурентни продукти, разликата е доста сериозна в посока на Евросериала. Старта, който беше тук, беше много бърз, много дружен. Развитието на растенията преди зимата се случи много скоростно, много бързо. Успя да развие максимално в коренова система и на тази база се получиха един добре гарниран посев, добре вкоренен и презимува много успешно. Към момента рапицата се развива доста добре, в фаза преди изцъфтяване, с доста добър потенциал. Тук продължавам да ви показвам цялото поле, растенията, да могат да се види как се развива рапицата към момента. Към момента е 15 април, като има леко засушаване в района, което спира максималното развитие на рапицата все още. Тук може много добре да се види растенията, страничните разклонения на места, това което е заложила. Определено един добър посев за настоящия сезон. Евросериала се доказа като много успешен продукт, като продукт, който е основа за един добър посев от рапица с много добро развитие по време на вегетация. Това което се изисква от един такъв продукт, да направи максимално вкореняване и максимално развитие на посева преди момента на влизане в покой. И това, което очакваме е добър добив от настоящото поле.